Земята е квадратна и затова има някъде тук град. Юпи! Ко! Тук да намеря вода. Картичка, добре. Хайде да отидем да намерим вода. Здравейте, хора! Аз знам къде да тръгнете, аз ще ви изпратя какъв човек довиждане. Клифърд ме чака. Май. О, не ми трябва тази брада. Юхи! Стигнахме до края на земята, давай сърце. Следващата серия очаквайте следващата седмица.